Аз съм Гери и в този клип ще ви обясня по-подробно нещата, как стоят при отглеждането на корелите от самото начало. Знаете, чифтосване, яйца и така нататък, тъй като знам, че много от вас искат да имат яйца, да имат поколение, така да се каже. Ще обясня. Като за начало, мисля, че на всички е ясно, че за да има яйца, трябва да има мъжки и женски папагал и те да се харесат и да се чифтосват. Какво става? Има случаи, в които мъжки и женски папагал не се харесват и съответно не се и чифтосват. За да могат да се чифтосат, те трябва да се харесат като за начало. Това вие не може да промените особено, освен да ги оставите просто заедно на свобода някъде или в клетката, ако нямате възможност. И разбира се да сте сигурни, че папагалите са мъжки и женски. Какво ще се случи, когато се харесат? Ще почват да седят по-близко един до друг, няма да си хъхкат, няма да си пазят териториите. Ще започнат да се чувъркат, да се чоплят, да се почистват все едно. Ще го забележите веднага, след което постепенно мъжкият ще започне да пее на женската. Ако говорим за корелите, при другите видове е различно ухажването на папагалите. Мъжкият ще почне да пее на женската, а женската ще прикляка и ще пилка. След което преминаваме към така нареченото чифтосване, т.е. оплождането. Това мисля, че всеки ще разбере, че се случва. Когато двойката папагали искат да имат поколение, а те искат, защото това им е инстинкт и това е в природата им, мъжкият се грижи за това да бъде сигурно яйцето, че е оплодено. Демек се чифтосва възможно най-много с женската, за да е сигурно, че ще имат поколение и че яйцата, които тя ще снесе, ще са оплодени и ще има вътре живот. Така, вие какво трябва да направите? Трябва да направите гнездо, където да лежи женската и мъжкия съответно по-късно. Това може да е в различни размери. Разбира се, при корелите трябва да е висока и дълбока, доста голяма кутия, която се слага. Най-често може да я сложите отвън. Ако сте гледали предишните ми видеа, може да видите моята матилка каква е. В момента съм я премахнала съвсем и дори не е при мен вече. Също така няма да е никакъв проблем, ако гнездото е от тези типичните гнезда. Само, че трябва да е на място, където да не бъде отцапвано. Сещате се да не се ака върху него, тъй като корелите и почти всички папагали са чисти животни и си почистват, т.е. не си го почистват, но го пазят чисто. Но гледайте да е на място, където те не седят много често, ако е долу в клетката, и там сложете сено или трици. Най-често използваният талаж за гнездилка са триците или сено, но в сеното лесно потъват яйцата и има възможност да се счупи, но също е много добър вариант. Трици и сено. Яйцата ще бъдат снасени през 2 дена от женската, като тя ще седи главно да ги мъти, след което ще ходи и мъжкият да седи да ги мъти, докато тя примерно излезе, за да се нахрани и така. Трябва да направите някакъв режим, ако не си го правят сами, разбира се, в който мъжкият да мъти, женската да си почива. Разбира се, женската ще мъти по-дълго и повече. Тя най-вероятно ще мъти през нощта, като мъжкият ще вземе нощната смяна. При мен се случи нещо горе-долу добре. Те си направиха режим сами, общо взето. Мъжкият мътеше през деня, а пък женската през нощта. Понякога се сменяха, случваше се, но наистина папагалите доста си поемат от ангажиментите, така да кажем. Наистина при папагалите има доста сериозно родителство
Аз чак не можах да повярвам колко интелигентни същества са. Не, че съм мислила, че са глупави, но ме изненадаха, впечатлиха ме. Така, след около 22 дни, някъде ще 18-22 дни, ако яйцата са оплодени, пиленцата ще започват да се излюпват. Какво трябва да внимавате обаче, докато се мътят яйцата? Трябва редовно да почиствате мътилката, тъй като бебенцата, които са се излюпили, също акат. Да, също акат. Дори и да не е много, но акът и трябва да се почиства, защото не е хубаво. Те растат там, а пък и може да започне и да мириш. В грижата на малките пиленца няма нищо, кой знае какво да правите вие. Важното е да гледате мъжкия и женския папагал да влизат редовно там и да си ги хранят. Също проверявайте, защото на мен ми се случи нещастието да се бяха стъпкани 2 пиленца от родителите. Може би е било по моя вина, не зная, но просто не беше много приятно. Трябва да проверявате всеки път. Всеки път трябва да проверявате мътилката, да видите дали са добре, дали са живи и здрави. И така. Искам да кажа, не е лесно, въобще не е лесно. Аз не че не исках, просто не ми беше особено приятно да имам толкова много папагали. Разбира се, има си и хубава страна. Разбира се, не мога да кажа, че въобще не ми харесва. Напротив, те са удивителни, като си гледаш бебето как расте с всяка изминала седмица. Всеки ден, всеки час го виждаш как расте буквално. Растат много бързо, много. И вече на 3-4 месец прилича на досуш на някой от родителите си или пък вече мяза на папагал, това да кажа. Защото ако можете, погледнете назад клипчетата ми и там ще видите, че пиленцето изглежда много смешно. Не прилича въобще на пиле. Така че наистина е много хубава тази емоция. Трябва да знаете, че сте поели отговорност, защото при мен се получи инцидент с матилката. Първите матилки знам от Пламен, че не са сполучливи повечето. При мен се получи доста добра матилка, бих казала, въпреки че оцеля само едно. Но наистина много се радвах, че е оцеляло само то. И искам да кажа, че когато е само едно, не знам, честно казвам, не знам, ако бяха повече от едно, как щяха да се справят, защото Ая се разболя по едно време и буквално Арчи пое цялото гледане на пилето, го пое той, тъй като Ая се беше разболяла и бебето въобще не помнеше Ая след това. То беше привикнало с Арчи, защото само той го гледаше. Беше много интересно как... Мислех си, че само женската гледа бебетата и ги храни и така нататък. То се оказало, че и двамата. След това мъжкия съвсем пое и двете роли на мъжки и женски папагал. Много ме очуди. Научих доста научих от това. Надявам се, пожелавам на всеки му да има хубава матилка и сполучлива. И тази емоция наистина е хубава. Много, много ми харесва. Ако имах повече възможност, бих повторила, но за сега ги държа отделно, както виждате. Не искам да се чифтосват, не искам да има още матилки, тъй като нямам достатъчно време и място. Място нямам. Чист късмет беше, че само едно оцеля. Наистина, но ако бяха повече, най-вероятно нямаше да се справя. Това мога да кажа от мой опит. Вече искам да видя и да ми пишете в коментарите, ако вие имате яйца, какво се случва при вас и дали се справяте и дали ви харесва. Това е много важно, да правите неща, които ви харесват. С това мисля да завърша видеото. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не съм допълнила нещо, пишете долу в коментарите, за да помогнете на останалите.
Също аз ще отговарям, знаете, че съм доста активна, когато мога. В коментарите, пишете ми налично в месенджер, също можете. Когато мога, отговарям. Благодаря ви много, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и ако не сте се абонирали за канала ми, знаете какво да направите. Чао!